Здравейте, хора! Аз съм Данката с аз. Имаме от телефона на... Много е Тристиян Славов. Криси, бе. Да, Криси. Шато файн. Ще играе... Днеска почвам поредица на една игра на име Шато файн, щом си изтрия малко памет. Та мога да почна и на Mortal Kombat и на други неща. Ама да няма ти стегли Mortal Kombat на такъв дребен телефон. Да, ни Mortal Kombat не става за Samsung. Става. Става, ма трябва да се да таблет, например. Да. Не, може и така. Ма трябва ти е голям телефона просто. Да има хубава памет, а то си си има. Да, бе, много ти забива. На Shutterfly. И по някакво пара държа майка ти тема. Зори ще... Безисках, пораснах. Безисках си пораснал. Това беше... Това... Чакайте. Това право бе раз... Това... Сега ще изключа звука, защото е много шумно. Е много тъмно. Чакайте, сега ще ходим да се бием. Къде ли да ходим? Вижте, това пичака ще ме фразне ти, че мана ме баба бутеба. Сега ще говоря тихо, ама така трябва. Дай да види тук на кола съм. Им пак си бъл турна ме. Сега ще малко съм се развил преди да ви снимам. Просто се ужасно стъпи. Не знаете как да напишете тази катапеке. Почваме. Първи рус на Survivor. Може да кажеш на тези, които гледат клипчето, че са много тъпи. Време за бой. Бам! Сме тук, стигнах до 6 и бяха някъде към 1-2 минути. Много съм добър, просто. Сатоята ли ще го бивам? Много си зле. Е, няма да ти дам на тебе. Ама ти си много зле. Ти си много зле. Еми, байке. Ето го, Гали. Снимай, снимай. Ето го и Дани. И докато не снимаше, почти го убих Клейса. Пуф. Аз сега той се убие. Убико. Йей! Баце! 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 И хора, ако стигнат, ако оцелят от 10-ти рунд, което е много малко вероятно, може... Не знам да съм про. Вау! Мамка му, мамка му. Нати в крака, ма. Днеска сме решили да спим до... Много късно, няма да спим дори. Mm-hmm. Ако госпожата ни дойде, се пресърваме да са спали. Затова, айде! Ако госпожата гледа за това клипче, дай, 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 дай. Сега ще играем на...
турнамент на карта малко да пробваме. Оф, играй само да снимат и спра клипа. Добре, само последен рут и спираме клипа, защото имаме малко бюджет, много сме такива. Едва се купихме телефоните, а сега ти трошките. Да, твоите трошка. Гледайте за това как го отцепим. И това ме преметна, безсрамник. Айма ти, кой ще риташ? Нади. Нади, ма, Нади. Цигани, цигани, вижда ли се? Да, бе, вижда се, разбира се. Ти снимай, добре снимай. Ей, роки ще имам. Майка ти деба. Майка ти деба. Ела, бидеш роки. Аз го връзнах. Ще купи с неговите бухалки. Аз се пия с мачетата. Ама къс, вземи последните оръжи, силните. Нека ще купи с три удара. Два, дори. Супер хода. Бацай. Бацай, той ще ме убие. И това не убива Ру. Ру. И како заебах бе, малко. Това стана като фейл, ама съм едно, сега ще го пием. Ей, байка ти теба, ти кой ще удръж? Ей, майка ти. Ей, ти спускаш. Добре. Мина го малко демидж. На пауза. Така. Ей, аз така ще играем. Добре, я. Чакай, аз не мога да се вижда кой съм. Бай така го пия. Да, много го пия. Аз съм тъпа, аз съм тъпа. Така си е, така си е. Их, пие ме. И това ще за клипа. О, не, не ме убил бе. Къде бацето? Ето, сега те уби. Добре, това ще е края на клипа. Затова, айде, чао. Чакайте, не, искам да направя снимка. Чакай бе, това не е край. Край.